Здравейте, малки и сладки дечица! Тази вечер ще ви прочета една много интересна приказка. Затворете очи и слушайте внимателно. Приказката се казва Вълкът и седемте козлета. Имало едно време една коза с 7 козлета. Един ден, когато тя тръгвала на пазар, тя предупредила козлетата. Не отваряйте вратата на никого. Злият вълк ще се опита да ви надхитри, за да го пуснете и да ви изяде. Лапите му са черни, а гласът му е дебел. Внимавайте! Вълкът наистина само чакал старата коза да излезе. Не минало много време и той потропал на вратата. Аз съм вашата майка! Отворете ми да вляза! Само че козлетата видели през прозореца черната му лапа. Ти не си майка ни, отвърнали те. Имаш грозни големи лапи и дебел глас. Ти си злият вълк. Ядосаният звяр си тръгнал, но измислил нова хитрост. Сдъвкал малко тебешир, за да изтъни гласа си, а лапите посипал с брашно, за да побелеят. Тогава отново потропал на вратата. Аз съм вашата майка. Отворете ми да вляза. За съжаление, този път козлетата го пуснали. Той ги изловил и ги изгълтал наведнъж. След това легнал под едно дърво и заспал. За щастие, най-малкото козле успяло да се скрие в кутията на стенния часовник и злият звяр не успял да го открие. Когато козата се прибрала от пазар, той разказал всичко. Излезли двамата навън и видели вълка да хърка, а в корема му нещо да мърда. Козата взела едни ножици и разрязала корема на вълка. Отвътре изскочили и 6 козлета. След това събрали тежки камъни, напълнили корема на вълка и го зашили. Щом се събудил, вълчо почувствал силна жажда от камъните и решил да се напие с вода от кладенеца. Но щом се навел, камъните го повлекли надолу и той се удавил. Така, мили дечица, лека нощ и сладки сънища!